Лапне джиг главата с ловото. Звяр ли е мец? Много голям е. Браво. Имам задеца нормално останала категория. Гожана ще е най-щастлива. Виж едно рибе тук пред мене. Гледаш къде цвет? Може да е твоя приятел звезда. Да бе, на такова прилича. Да, и на мен затова. Макар че бързичко по-ама. Как ли са пред тебе? Как хубаво го взе това направо вече. Бам! Ред. Айде точно. Аз те пресеках. Ама ти си на дъното. Не бе, аз съм тук надясно съм аз. Така е? Да. О, ето е мец. Това са брана ли? На такова прилича, сега ще видим. Врана е. Само като чувам как дърпа аванс. Ми дай, като видиш как върви настрани. Да, и на къде отива врана е гаранция. Да, врана е. Ще си асистенция нещо. Не. Виж веднага е тук. Каквото е баба за това. Възрастна. Типалка. Браво, така. Тук е фамилията. Ми хубаво е, виж. Я по-голяма ли от вчерашна? Она беше 40 точно по метър. Хубаво е. Той си е с дзвер, бе. Хубаво е, малко по-мъничко. Абе, я виж да няма силикон в устата. Има. Освен по... Моя. Браво. И направо получи комок и рибата при сблъсъка. Ага. Дебела е. Румба удари ме и изпусна хубав. Те са в брега, брате. Ето, те са в брега, но те ще да се изстрелям с силикон в десятката. Те са ни на 1 метър, ето го пред ръката копалата. Добре, гледай сега, ще пробвам да слезна е там и да дойда тук. Да се почува малко това тръпи. Тази година чернокопите не бяха толкова големи, колкото се покрили. Мани, тук има страшна риба. Страшни размерна това. Това е брега на края.
Аз искам малко още, ако остана по-докъсно, ще смена за скорпини малко да надъна. Ама искам още все тези големите сафриди, ако мога да стана. Още една ето. Еми, аз си ги пускам и пак си ги хващам. Или освен това да й дам нещо да еде. Не, тя е по-малка. Румба сафрида е на дъното, брате. Е, там по средата на дъното ми удари и това е сафрид по начина, по който удари, мисля. Ясет ли? Оха! Голям! На дъното. Следва ми скорпит, удари ми сафрид. Сафрид, хванах си скорпит. Да. Сафрида е слезнал ниско долу, просто тук сме твърде дълбоко и затова го удрява. Сега директно ще го оставя пак на дъното. И пак голям, разбираш ли? Няма горе, няма долу. Сафрида е тупарджи. Тупалкет. Точно, тая по-голяма ли беше? Не, по-малко е. Доктората. Рита. Скорпитак. Рита, скорпита. Хрубита. Скорпитаки. Искам от мазания сафрид. Ох, и аз искам още от това мазан сафрид, въобще ако има от мен. Ай, стига бе. Още една. Браво, точно.
А, не, това е драконче. Ево, Драко. Ама е зло. Не, браво. И аз това се опитам да разбера къде е. Да, почнах горе да играя. Зверове.